Уважаеми зрители на B1B Action, завръщаме се с третия двубой от днешната програма на втория кръг в елитната първа лига на МФЛ Варна. С струните се вече и поздравяващи се състави на пекарни Чочо и любимец 13. Съдите се още Краси Николов и Ники Демиров, а съставите на двата отбора за тази среща за червено-черните от Чочо са записани с номер 12. Вратаря Веселин Русев, пред него 10-ти Валентин Василев с номер 4 Цветан Христов, номер 2 Антон Пенчев, номер 7 Стоян Димитров, 3 Кирил Кирилов, 9 Атанас Алексиев, с 11-ти Симеон Момчилов, 27-ти Стефан Бончев и с номер 6-ти Диан Атанасов. Ето го и изпълнението на центъра от страна на зелено-белите, които са в състав. Номер 1 Галин Милков, пред него 12-ти Александър Бачваров, 77-ми Даниел Михов, 10-ти Юрий Йорданов, 4-ти Камен Алексов, 6-ти Диан Йорданов, 23-ти Христо Недялков, 7-ми Борислав Рангочев, с номер 18-ти Атанас Атанасов, 3-ти Емануел Тахмисиан, 20-ти Иван Атанасов и с номер 9 Николай Байчев. Атака за пекарни Чочо. Разиграват спокойно в своята половина пекарите. Изостро подаване в предни позиции. И първо по-сериозна възможност за Чочо. Цветан Христов обаче бе блокиран от отбраната на зелено-белите. Нарушение сега от страна на Тахмисиан. Чочо в атака отново. Пончев. Пълно подаване тук. Бончев. Его съотборник. Чистен обаче от страна Тахмисиан. И тук Бончев ще намери свой съотборник. О, какъв пропуск от страна Цветан Христов. Милков изнася. Към Камен Алексов, грешка обаче. Много Христов. Чистена топка. И атака отново за Чочо, които натиснаха любимец от самото начало. Опит за удар от страната на Алексиев, доста далече. Но трябва да погледнат по-сериозно. Любимец 13. На атаките на Чочо, които натикаха съперника си в половината му още от самото начало. Сега в полза Чочо. Валентин Василев там с подаване към Алексиев. Василев сега се стреми от дясно, влиза навътре Цветан Христов. Мери Диан Атанасов. Отвърна назад към Алексиев. Бончев. Василев. Посещна Тахмисиан. Все пак взе топката Цветан Христов. Валентин Василев. Опасна ситуация и това е го удар в полза на пекарни Чочо. Стан Христов ще изпълни последвалия го удар. За подаване, ще връща назад. И това е първа греда в този матч. Василев сега опита нов изстрел. Нямаше шанс да намеса Галин Милков в тази ситуация. Топката след рикошет срещна неговия ляв страничен стълб. Алексиев се поземя. Премина на около 3 метра от лявата града. А междувременно 16 речи пожелания от целия екип на B1B. Разбира се, от главния менеджер на мини футболна лига Николай Хаджиев. Пожелаваме честит рожден ден на Билюр Мустафов, култовия състезател на пекарни Чочо. Честит рожден ден на Билюр. Жив и здрав и много успехи с тима на Чочо. От тук и за напред. Междувременно продължават атаките. Този път за любиме страхотно спасяване.
от страна на Русев. Предотврати той. С много стабилна намеса, макар и да беше легнал. Галин Милков. Да, напред. Рангочев. Тендира за нарушение. Тендира дори за лакът. На своето лице Рангочев. Алексиев. Рангочев отне топката. Сбориха се здраво двамата. Нарушение срещу състезателя на Чочо. И пряк свободен удар. Полза на червено-черните. Ще има директен изстрел. Това е към Алексиев. Се получи. За по-атрактивно отиграване и любимец във владение топката за този пряк свободен удар. Галин Милков, вратарят. За подаване към Рангочев. Спасяване на Русев. Поредно негово. Видително в тази среща. Успяха обаче да се разгърнат бързо от Чочо. Василев. Хубав изстрел. Много стабилен шут от страна Цветан Христов. И Галин Милков боксира топката в ъглов удар. Любимец тръгва да в контратака. Тахмисян. Пробива самостоятелно. Пресреща вече от двама футболисти на Чочо. Печели все пак странично подаване Тахмисян. Полза. 13. Мисля се обаче пекарите. Стабилно защита. Полчев подема контратака. Това обаче се добре от топката на време Диана Танасов. Галин Милков. Подаване в дясно. Ето обаче не успява да отиграе по най-добрия начин топката Христо Недялков. Недялков. Успя да подаде сега по най-добрия начин на Рангочев, който беше посрещнат от Стефан Бончев и все пак ъглов удар за зелено-белите. Има претенции от страна на лагера на Чочо спрямо отсъждането на Краси Николов. Преди това неговото решение е непреклонно. Ъглов удар за любимец 13. Тахмисиана, много опасен изстрел. Не помръдна вратаря Русев. За него в късмет обаче топката не се озовава в рамките на вратата. Подлява към Бончев. Отново беше подпрян Цветан Христов. Христов търси сега Алексиев. Добра меса обаче на Байчев в защита. Стремя се той отново напред. Там е Тахмисиан. Връща към Галин Милков отново, подаване в предни позиции. Малко не достигна на Николай Байче да засече тази топка. Хитро отиграване беше това. Окълбото отново е владение на Чочо. Бончев. Те да изведе в предни позиции. Светан Христов. Размина се обаче с топката. Тахмисиан сега е сам в средата. Да, към Байчев. Посрещат е от Василев. Попита да излезе свой съотборник. Тахмисиан отново. Байчев! Удар по земя. Сега отново Тахмисиан, но крайно неточен беше този изстрел. Има изпълнение на аут. Смяна в отбора на любимец междувременно, като в игра се появява номер 18-ти Атанас Атанасов. Полето го пусна Мануел Тахмисиан. Постепенно начало на атаката за Чочо. Василев. Извежда Алексиев. Дълго обаче си поведе той топката. И тъжа в полза на зелено-белите от любимец 13. В рамките на първия кръг, като наблюдавахте преди седмица, отново наживо в ефира на B1B Action, Карни Чочо започна с злощастна загуба с 1-5 от състава на Лудогорец Доброплодно. Като автор на единствения гол.
Бе, поздравения вече от нас на живо в ефир, рожденник Билюр Мустафов. 11-13 пък спечелиха драматично с 1-0 след автогол на Цвятко Цветков срещу отбора на Макао. Двата отбора играха един срещу друг в приключилия наскоро турнир по футбол 8 CFL България. Измениха си по една победа. Любимец 13 наделя с 3-1 в първия сблъсък, когато точни за любимците бяха Мануел Тахмисиян, Николай Байчев и Тахвор Меракян. Антон Пенчев пък реализира нападението за Чочо. В ответната среща 2-1 за Чочо. Тогава Никола Николов кара две попадения, а един път се отчете, макар и с автогол, Веселин Русев. Двата тима отново здраво се захапали. И в тази среща не се дават лесно един на друг двата отбора. Опасни ситуации пред двете врати. Това е сигурност матч, в който не можем да очакваме разгромни резултати, подобно на първите два двобоя от днешната ни програма. Видяхме впечатляващи голови разлики от рода на 7 и 8 на 1. Тъжо в полза на зелено-белите. Топката бе Камен Алексов. Пита подаме в предни позиции Рангочев. Пита да намери там Михов. Измъкна се сега тук. Обаче сигнал за нарушение. Оправдани бяха претенциите на Иван Атанасов, който се измъкна. С пробив през центъра. И сериозна възможност за отбора на Любимец 13. Държа да отбележа, че любимците са единствения отбор до момента в елита, който няма да пуснат гол. Изстрела на Иван Атанасов намери стената на пекарни Чочо. Алексов. Атанасов. Браме се на Василия в центъра към Христов. Христов сега стреля! Много опасен изстрел на Цветан Христов. Но малко покрай десния стреличен стълб на вратаря Милков премина кълбото. Сега Милков ще търси разиграване. Вляво свободен на Алексов, дясно е Михов. Чето да разиграе с Михов. Отново Галин Милков. Това не е в центъра. Добре, там се измъкна Диан Йорданов. Беше обаче фаулиран от Бончев. Смяна сега в отбора на пекарни Чочо. Кои си фигура Симеон Момчилов. Я малко почивка и въздух ще си вземе Атанас Алексиев. Атака за Любимец 13. До изчистване на Василев. Тъжа в полза. Любимец 13 опит за изтълста на Алексов. Стреля и добро спасяване на Веселин Русев за пореден път. Вратарен се подлъга по рикошета и с хубав рефлекс изби кълбото, което падаше точно под горната му града. О, тук десния стреличен стълб пък беше неговия най-добър приятел. След този изстрел като от нищото от страна Диан Йорданов. Любимец 13 се отчетоха с града. Опит за контратака сега Стоян Димитров. Насечен беше подаването му от Михов. Много опасен шут от страна на Камен Алексов. И ще завърши тук Йорданов. Опит за контратака от страна на Чочо. Пробива Христов. Подава! О, невероятен пропуск от страна Стефан Бончев. На чиста позиция беше изведен той. От Цветан Христов. Безкрайно неточен беше неговият удар.
Тук сега пък се размина с много малко Иван Атанасов. Нов опит за постепенна атака от страна Чочо Василев. Сега към Димитров. Чака в дясно свободен. Бончев не получи. Той подаде напред към Христов. Димитров все пак тъжва полза на червено-черните. Василев. Дупа малко топката в задни позиции с цел да се отвори съперника. Стоян Димитров. Бончев. Много Христов. Нулево равенство, нулите се още царят. Като резултат в този матч. 5 минути остава до края на редовното време, това първо полувреме. Забърза се малко темпото. Извършило нарушение срещу Алексов. Бончев сяда да почине малко. Тима на Чочо, на него място се появява Кирил Кирилов. Та Любенец подновяват. Йорданов подаде на Галин Милков, отново Милков. Пърски Йорданов. Се опита да изведе свой съотборник напред. А сега Василев. Печели тъч десятката на Чочо. Изпълнява назад. Димитров. Степенна атака, бавни действия за Чочо. За цел освобождаваме по-добри позиции. Кончилов. Ще подаваме топката назад. Кирил Кирилов, отново той. Дана Димитров. Тъжа в полза на Чочо. Има някакъв спор там за това от кого точно излязва топката. Пък това съдиите Краси Николов и Ники Демиров бяха абсолютно непреклонни в решението си. А междувременно Христов спечели агов удар, който ще бъде изпълнен. Едва че застаналия за топката е Симеон Момчилов. А в ръцете обаче на Галин Милков попадна топката. Нищо по-опасно не се случи. Милков си пуска кълбото. Търси с високо подаване някой съотборник. Право в ръцете обаче на Русев попадна топката. Много Василев. Табила намесена, завърнали се на терена Мануел Тахмисиан. Чочо отново търсят. Христов, който самостоятелно пробива. Пече и ново странично подаване. Михов пресрещна. Нещо средно между изстрел и удар. Димитров. Василев! Има някакъв рикошет, грешка. Грешката на Галин Милков, от която обаче не успя да се възползва по най-добрия начин Цветан Христов. Неубедително намесен Галин Милков, който обаче има някакви проблеми с лявото коляно. Неприятни са всякакви такива ситуации, но всичко наред с Милков и играта ще продължи. Удар. Ще е назад. Кирилов обаче. Двете тройки се сблъскаха там. Изчистваме сега от страна на Русев. Любимците овладяха, но само за секунда. Ще има тъч. И той ще бъде в полза на Чочо. Христов. Ще разиграе с Момчилов. Чилов назад към Кирилов. Лош обаче подаване на бранителя. Лош мерник показва той в тази ситуация. Освен Христов напуска играта. На него място се появява Диан Атанасов отново. Той сега пресира в предни позиции. Усеща Диан Йорданов. Нарушение в защита от страна Диан Атанасов. И свободен удар в полза на Любимец 13. Едно Тахмисиан за топката. Един човек стена. Директен изстрел. Единствено до тъч се стигна в тази ситуация. По-малко от минута до края на това първо полувреме.
нулева първа част, която ни предлага много ситуации и пред двете врати. Нито един гол до момента. Като ако завърши при този резултат, тези първи 20 минути, ще се превърне в първото по време без гол през новия сезон в елита на НФЛ. Много лошо подаване междувременно от Михов. Има някакви проблеми той. Приклекнал е на тревата. Би се с левия крак. Ще продължи обаче. Няма да се нуждае от смяна. Ще издържи. Тези последни секунди на първото по време. Време и за почивка. Двете нули са се закостенили като резултат в този матч. Пекарни Чочо и Любимец 13 Варна. 0 на 0 след 20 минути игра. Двамата вратари Галин Милков и Веселин Русев, изпечатляващи намеси, обучаваха нападателите на своите съперници. Без голове, 0 на 0. Момент ще започне и второто полувреме. Това и първи изстрел за тази втора част. 20 минути предстоят пред отборите на Пекарни Чочо и Любимец 13. С цел да си отбележат гол. Много е вероятно и едно попадение да реши този оспорван сблъсък. Прави сега на Алексиев. Много добър шпагат от страна на Милков. Може с този далечен изстрел Алексиев да изненада тук сега, да ще успее Байчев да достигне. Не. Бързи ситуации и пред двете врати с началото на тази втора част. И отново Алексиев. Борих се обаче любим се за топката Рангочев. Сюда към Алексов. Изстрел по земя, който обаче ще е стабилно посрещането от страна на Кирил Кирилов. Припомня и съставите на двата отбора. Чочо Русев, Василев, Стан Христов, Антон Пенчев, Стоян Димитров, Кирил Кирилов, Атанас Алексиев, Симеон Момчилов, Стефан Бончев и Диан Атанасов. Контратака сега за Чочо. Опасен изстрел именно на Диан Атанасов. Беше блокиран. Шестицата на червено-черните. Опасен изстрел. Сега именно той ще изпълни и последвалия ъгъл удар. Сега Триково на късо разстояние с Момчилов. Успешно обаче. С ъгъл удар. Изпълнение от страна Кирилов. Върна обаче към Бончев! Много хубав изстрел. Атаре Милков обаче успява да срещне топката. Рангочев сега. Контратака за Чочо. Момчилов раздава към Алексиев. Издвижиха се доста повече тези два отбора през втората част. Темпото се вдигна. Търсене така важния гол.
Алексиев отново. Танасов. Танасов опита подаване с Бончев. Не се получи обаче. Алдиан Танасов. Пореден изстрел. Много удар в полза. Чочо. Танасов отново блокира шут. Контратака за любимец Рангочев. Сега се опита да прехвърли Русев. Стабилна намеса на вратаря и Алексиев подновява веднага за контратака. Игра с ръка на Рангочев. Изнася той нарушението. Свободен удар. В полза на червено-черните. Бончев. Момчилов, отново Алексиев. Още към Бончев. Към Алексиев. Извежда Момчилов по добър начин. Хвърли се обаче Галин Милков решително. Се намеси в тази ситуация. Между време Байчев. Беше посрещнат смело от Стефан Бончев. А събитията вече се пренесоха пред другата врата, където решително пробива Танасов. Подхлъзна се обаче. Галин Милков се намеси. Контратака. Трима души се в атака за любимец. Остро подаване на втора греда. Много малко трябваше там на Николай Байчев. Размина се той с кълбото на по-малко от метър пред гол линията. Решение в центъра сега в полза на Чочо. Наистина доста по-високо темпо и за двата отбора през втората част. Прави сега на Алексов, беше спрян от Бончев. Тъж в полза на зелено-белите. Върна Алексов. Подане в центъра. Успя Рангочев обаче. Изпечели нещо повече. И контра отново за Чочо. Лош изстрел обаче на Танасов. И Галин Милков ще поднови играта. Спомен беше аутът. Много добра намеси за пореден път, пък този път от страна на Веселин Русев. Решително с юморуци, той изби кълбото, което влиташе право в неговия ляв ъгъл. Те сме, че няма нито един противник. Слязоха сега състезателите на любимец. Опит за някакво заучено положение. Тъж в полза. Чочо. Алексиев. Абсолютно сам беше Кирилов. Лакан Василев. Алексиев обаче от нека обото. Беше изблъскан, може би, но няма нарушение според съдията. Тя ще има тъдж в полза на любимец 13. Тъджът ще бъде изпълнен сега. От Христо Недялков. Галин Милков беше отправен пасът. Тук стабилна намеса на вратаря Веселин Русев, който предвидливо излезе и скъси разстоянието. Бончев. Потиснато двама противници и отново спечели. Топката ще бъде в притежание на червено-черните. Кой ще нанесе решителния удар в този равностоен сблъсък? Не остава толкова много от този матч. Тахмисиан! Много опасно! Русев не помръдна. Бончев сега. Тахмисиан прекъсва подаването. Ще използва и там Рангочев. Отново лъгов удар. В полза на любимците. Отново скромно присъствие в наказателното поле за зелено-белите. Тахмисиан бе фолиран тук в гръб. От страна на Бончев. Отново сериозна ситуация. Под вратата на Веселин Русев. Съждат, може би, някакво по-специално изпълнение сега. Следателите на любимец, Тахмисиан. Алексов също е близо топката. Тежи в полза на любимец. Изпълнение на Танасов. Много близко беше Алексов.
Камен Алексиев с пореден опасен изстрел по посока на вратата на Русев. Който сега изпълнява атака на Валентин Василев. Ще към Кирилов. Бончев. Биваме се обаче на Михов в отбрана. Нарушение в полза на любимец 13. Много равностоен матч. 0 на 0. Много положения. Вели Милков сега стреля директно и той опита късмета си. Добавяйки се към списъка с хора, които не са успели да улучат вратата в този матч. Лича възможност сега за Алексиев. Беше спрямо обаче от цели два противници. Ще успеят и сега любимци да организират контратака. Точно това се случва. Пробив на Иван Атанасов. Беше спрян в средата. Диан Атанасов. Лошо падане пък за Кирил Кирилов. Обаче наред успява да стъпи на двата си крака той. Въпреки това свободен удар и Камен Алексов. Не е заложил топката. Паса дистанция, стреля той директно. И много, много, много неточно. Русев отново към Василев. И стрел на Михов, стабилна намеса с коляно изби топката. Вратаря Русев. Кой ще щупи кръка първи? В последните около 2 минути любимците притиснаха малко своя съперник. Сега Даниел Михов. Лош опит за подаване към Иван Атанасов. Кирилов към Бончев. Алексиев. Не се намеси там обаче убедително Кирилов. Въпреки това тъжа в полза на червено-черните. Намаляха значително головите положения в полза на Чочо в последните минути. И това си личи. Още по-чисти ситуации за любимец 13. Успя сега да овладе топката. Става на любимец. Отново Алексов и отново аут. Русев не бърза с изпълнението на аута. Подаде късо към Алексиев. Към Василев. Водя там Христов. Отново Василев. Един около метър от десния стеличен стоп. Този изстрел. Алексов. Добре гардира там Иван Атанасов. Питя да изведе своя съотборник Тахмисян. Тахмисян има някакъв спор за си. Поздравих се обаче двамата. Успя да гардира добре там Василев топката. Атендираше може би и за нарушение в началото Мануел Тахмисян. Алексиев разиграва към Василев. Подаване към Алексиев. Василев. Христов се опита сам между двама. Печели си тъч. Няма обаче негов съотборник в чиста позиция. Забави се Христов с изпълнението. Търси Василев. Тук Алексиев пък опита удар. Галин Милков сега можеше да сбърка Милков. Беше пресрещнат. От Цветан Христов. Много малко трябваше на Христов. Се възползва от необидителната изява. Галин Милков. Много Христов. Свали с гърди. Василев. Извършено е нарушение срещу Христов. Близо до границата на наказателното поле. Ще бъде заложена топката. Милков ще изгради стабилна стена сега. Двама души и до момента са застанали. Най-вероятно и Тет ще се присъедини. Точно така. Цветан Христов. И Диан Атанасов са за топката. Дали няма да има някакво триково изпълнение. Валентин Василев дебне близо до лявата града на Милков. Цветан Христов. Много далеч. Далеч беше този удар.
прекалено далеч, да, да кажа, че била опасна ситуация. Сега Василев. Е там Тахмисиан. Шеблихов. Сега Тахмисиан се бори за топката. С Антон Пенчев. Валентин Василев сега тръгва на контратака. Цветан Христов към Василев. Двойно подаване. Страхотно спасяване на Галин Милков. А тук сега колегата Морусев пък се намесва. Само в рамките секунди топката се озова от един край на терена до другия. Цветан Христов пък тук претендира за нарушение. Няма такова според съдията Краси Николов. Тъжо в полза на Чочо. Удар сега от страна на Алексиев и спасяване на Галин Милков. Рязко се вдигнаха оборотите. Извършваме мрежовено нарушение срещу Камен Алексов. Има някакви спорове. Алексов изпълни сега там. Но не е даден сигнал. Стоян Димитров се завръща на терена. И за отигра Диан Атанасов. Интеракции между двата отбора. Но решението на съдията е непреклонно. Как свободен удар сега Алексов. Мери Тахмисиан. Контратака сега Цвета Христов. Задържа кълбото. Раздава триково към Димитров. Отново лови Галин Милков. Не бърза с изпълнението. Хвърля сърка в предни позиции. Много добре. Много добре блокира там. В защита Антон Пенчев. И ще има тъж в полза на любимец 13. Малко ни дели от края този матч. Ние аз станем свидетели на първото нулево равенство през новия сезон. В елитната първа лига на МФЛ Варна. Запомня ви след разгромните резултати, които видяхме в рамките на днешния втори ден от шампионата. Ще е изключително странно да видим нулево равенство. И това е мини футболната игра. В полза на любимец 13 последно. Също отново някакви леки пререкания по този въпрос. Авантаж междувременно. Двама души от любимец са на тревата. Станаха обаче съмително бързо. А според Краси Николов тук ще има съдийска топка. В крайна сметка няма нарушение. Върната беше тя в притежаване на любимец 13. Били Милков една хвърля в предни позиции. Там Русев боксира решително. Вдигнат крака от страна. 20-ката от страна любимец. Отново обаче любимците в атака. Танасов напред към Алексов. Водя Христов. Христов гардира. Къде изведе Димитров. Контратака сега за любимец 13. Много добра намеса отново на Русев и решително лови. Контратака за червено-черните. Стоян Димитров. Тава е състезател пък на любимец 13. Иван Атанасов се устремява напред. Загуби от Цветан Христов. Стоян Димитров връща към Христов. Христов стреля. С върха на пръстите си на лявата ръка изби Галин Милков. Ъгов удар в полза на пекарни Чочо. Дали това няма да е решителният момент в полза на червено-черните. Подаване назад. Трико изпълнение на Антон Пенчев. Завършил обаче с топка в аут. Галин Милков не можа да насочи кълбото по най-добрия начин. Смени в състава на пекарни Чочо. Свежи сили в лицето на Бончев и на Кирилов влизат. Бончев, Василев. Обаяха сега любимец. Отново удар в аут. Безкрайно не точа беше тази ситуация. Атанасов. Толеран беше в гръб. Димитров. Василев.
Много Димитров. Аут в полза на любимец 13. Галин Милков ще изпълни. Трябва и той да побърза. Не съм сигурен, че ще бъда доволен от нулевото равенство любимец 13, но също се отнася, разбира се, и за лагер на пекарни Чолчо. Извеждане към Валентин Василев. Той проби. Ето беше обаче топката от Алексов. Бончев сега прекара покрай Алексов. Отново Бончев. Добра намеса на Михов в отбрана. Василев. Това беше изстрела. Сега Бончев една се шут. Емов удар в полза на пекарни Чочо. Неточен удар на Стоян Димитров. Можеше да се възползва той от колебанието в отбраната на любимците. Техния вратар сега Галин Милков пък. Много ще праща в предни позиции. Кочи във въздуха Русев. Не се намеси по най-добрия начин. Другов удар! Се беше върнал на вратата Русев. Рангочев побърза с изпълнението, сега ще бие втори път. Връща назад, там е Михов. Извършено е нарушение в атака. Сблъскаха се там по тъча. Стоян Димитров, неговият съперник. Иван Атанасов. А това е гол! Това е гол, ето го и решителното попадение. Като от нищо падна този гол, Иван Атанасов е героят за зелено-белите. Как се случи изобщо това? От нищото дойде тази ситуация. 1-0 за любимец 13. Минутата е последна. Секунди, страхотно спасение Галин Милков. Секунди до края на срещата. Дали ще имат време пекарите да върнат този гол? Или любимец 13 за втори пореден матч ще се измъкне с победа с 1-0. Василев подновява, трябва да се забързат малко. Кирилов към Русев. Да го подаваме напред. Не стигна височина тук на Диан Атанасов. Нарушение в полза на любимец 13. Михов. Изобщо не бърза. Подвява сега с дълга топка. Русев падна във въздуха. Беше побутнат от нападател. Любимец 13 е тук отново. Има някакви пререкания. Сблъскаха се там Алексов и Диан Атанасов. И двата отбора там се сбиха. Не, особено не е приятно да гледаме подобни интеракции. Опитват се тук съдиите да разтърват двата отбора и вратарите са там. Слава Богу, напрежението бе овладяно. Не е хубаво да виждаме подобни неща. След ден изпълнен се толкова много голове и красив мини футбол. Да видим подобни груби и неприлични действия между двата тима. Няма да има червен картон, само жълти картони се отличи Красников. А тук обаче ще бъде даден червен картон. Ето го е червения картон за Антон Пенчев от тима на Чочо. Неприятно, много неприятно приключва този матч. Не беше хубаво да завърши тази среща. Толкова достойна. Динамично, особено във вторите си 20 минути. С подобни хулигански прояви. Много нарушение. Рангочев тук не послуша главния съдия. Продължи да играе и сега е декориран също с жълт картон. Много неприятен край на матча определено. Питва сега все пак Чолчо, опаска Василев. Ето и последния съдийски сигнал на тази среща.
С гол на Иван Атанасов в последната 40-та минута, Любимец 13 постигна втора поредна победа при дебюта си в първа лига. Иван Атанасов се разписа като от нищото. В последните секунди пък станахме свидетели на сбиване между двата отбора. Стигна се и до отстраняване на Антон Пенчев. Жълти картони също бяха раздадени от съдиите Краси Николов и Ники Демиров. А след броени секунди нашият репортер на терен Ники Сурдов ще поиска и мненията на главните действащи лица, не само в двубой, но и в сбиването в неговия край. Мнение след срещата Пекарни Чолчо Любимец 13-0-1. Тук сме с Антон Пенчев от отбора на Пекарни Чочо. Тонка, много спорен матч, много нерви до последния момент. Тежък матч, какво ще кажеш според тебе? Равностоен двубой. Двата отбора показаха много мъжка игра и особено последните минути бяха възлови за резултата, както видяхте. Имаше спречквания, имаше мъжка игра, имаше ръкостискания накрая след матча, така че всичко е наред. Продължаваме напред. Успех на Любимец. Много, много трудна победа и за тях, да кажем. Надявам се късмета в другия матч да бъде за нас. Играеме срещу Годзила. Годзила са, да речем, от нашата черга. Можем да ги биеме. Пожелаваме пак успех, пожелавам на Любимец. Те са ни стар съперник. И да само напред и нагоре. Липсваше ни капитанчето. Честит рожден ден на Билюр Мустафов от целия екип. Да е жив и здрав и другия път и тук на терена, защото без него не става. Да, така чакаме го. Успех! Благодаря. Всичко най-добро. Тук сме с Галин Милков от отбора на Любимец 13 Варна. Галя, какво ще кажеш за мача? Добър мач, да поздравя двата отбора, както и съдиите. Малко нервни скрици накрая, но справиха се перфектно и съдиите двата отбора. Поздравявам нашия отбор за победата. Мисля, че Атлетико Мадрид да беше играл срещу нас днес, щяхме да завършим по същия начин. Важното е, че въпреки искрите накрая си стиснахте ръцете, извинихте се, ако има нещо. Да, ние си останали приятели извън терена, играем от дълги години, с много от момчета сме били съотборници, така че няма проблем. Следващия матч също тежък, с Балерини играете? Предполагам, че ще победим пак 1-0 с късен гол второто време. Успех, желая, всичко най-добро.